Ей, Джони, погледни! Това е известната банда, която цапа нашето кръстовище с пет улици. Вашето кръстовище ли? Това е нашето кръстовище! Не, не, тяхно е. Нашето се намира чак ей там. Е, ако го искат, да го вземат. Чухте ли, момчета? Пали, Хюго! Да, все едно, бомбонени деца. Добре, да занесем това за разпродажбата на сладко. Браво, бомбонени дечица! Винаги държите лошите хлапета на страна. Ей, Томи, може ли с момчетата да сложим маса пред таверната? Мислим да направим една игра. Игра ли? Обичам игрите. Да, Томи, и ние. Пак печелиш! Да! Да, страхотно! Е? Този тип спечели пет пъти поред! Ха, това са най-бързите ми 100 долара! Леле! Добре, хайде сега една игра. Можеш да спечелиш, като посочиш мидата с грахчето. Виж ти! Ха, аз знам! А колко може да заложа? Колкото имаш от теб! Ами се смеят, че си нося спестяванията в джоба. А, ето тази! Започваме! Бананчовци, тръгваме! Хайде! Те къде са? Те са в тунел 4! Да! Да! Няма да ни гранат! Всичко свърши, бомбонени деца! Добре, Джейк, чети им конското! Точно така, бях като вас, деца!